председатели. След много години клуба беше набрал доста голямо членство. Валериан тогава, Иванов беше тогава член също. Естествено, когато човек има по-висока култура, той ще има и съответно по-друго отношение към животните, няма да има толкова бездомни кучета, няма да има толкова така грозни сцени от млади хора, които правят с животните, независимо само с кучета, котки, така, зайци и така нататък. Така, в момента имаме управителен съвет, аз също съм член на управителен съвет, председател е Валери Жечев, Драгомир Жечев е член, аз съм член, Лора Котрова беше секретарка, Радослав Дичев беше член. Печо, да. Така, Радослав Дичев и Лора се оттеглят, Валери и той сме се оттегли. Поради просто е причина, че в момента не нали така? Или не искаш така? Така, така. Така ми каза, аз ти. Thank you.